Добре, да полетим! Наивнико, не можеш да летиш без брадата си. Аз ще си остана сам. Здрасти! Хубава принцеса! Извинявай, че се приближих до теб. Но ме привличаш неудържимо. Това е странно. Обикновено видът ми отблъсква хората. Някой да не ти плаща да го правиш. Разкажи ми за себе си. Ами няма много за разказване. Аз съм цар Труд. О, цар Труд ли? Не, не, скъпа. Чула си погрешно. Аз не съм трудолюбив. Аз съм... много трудолюбив цар! И съм ерген! О, небеса! Да, познай. Принцеса Желина е в парка. И тя разговаря с трудолюбив цар. А той е тотално без гадже. Между другото, не казвай на никого. Нов цар! Нов цар! Нов цар без гадже!